Днес започваме първите посещения на училище. И Дяра ще представя презентацията. Опа! И Радите ми помага. Ужасно. Това дадох 7 лева за това нещо ужасно. Откъде? Аз обаче не съм забравила да правим влог. Аз сега ти напомня вчера, ама викам, че сега иска да правим това. Сме общо сигурно 12-14 на училище. Почти никой няма. Сега е голямо де. Жени до тук. Гайс. Не ни изпитаха по испански. Им се накарах, че ме стресираха. Да. Се спекващи утре ще се изпитвам. Hello guys, ще имаме пробна мотора следващия час и сега говорим за шизофрения. Те ми предложиха да напиша книга с всичките ми стандарти вътре. Виж, има крила, други опашка. Чакай, май става много тук. И книгата ще се казва шизофрения. Може да е култ, който се казва изтърпи мъжете. И мисля, че... Да, за това вече ще се уча. И ще прати някой по-лайкабъл човек. Криси. Върши се от Италия, защото ще те изпращаме да предлагаш култо връзка. И вили пратите се пробват. Елате при него. Покажа колко е... Гледнете, това въобще не е изоставена сграда тук. Искам едно Барби да си пуснем. Така, представяхме сега разни проекти. Ето там имаме приказка за стълбата. Вижте го новия клъв. Аз това го направя. Ето форки. Ти какво ще кажеш? Ти няма си представяш днеска проекта. Аз си представям и тук видео учителката, но next time. Нали, next time. Борба на Ботев. И то успешно. Ама никой не ме е снимал, тъй че няма да ви покажа. Успешно, благодаря. Това е много критика. Имаме класно по английски и по испанизъм. Може би и последното класно ever. Някой на другите. Да, по-добре. Ама беше Бог да прости, матова да прости. Гайс, вижте кой се върна на училище. Не бе, ти. Тайна презентация през Мелново. Това е Дейси, това там е Лили, тук е Зина, тя ще къде. Остана се да си. Айде бе, ще съберем пари така. Сега ще има си месец, няма да сме тук вече. Няма да Значи роби бил човек. Цигано са такива. Всичко е вие да не можете да си някаква мучка, ето малко по-дълга, а ти си взела 10 секундна мучка и я пипаш. Защото в Canva те се плащат и с деца по интереси. Ама не. Аз съм неплатежоспособна. Искам да ставам IT. Сега не може да го направи. Ако искам да влизам с класки, ще да съм фейк клас. Къде си ме предприемачество? Не може да не науча. 7, 8, 9, 10, 11, 12! Хора, отиваме да каним Лилия сега. То коридорния. Между другото да направим Константин Георгиев има много голяма страна. Тогава политическите убийства са... Се снима в красностите в момента. И сега си потежа по телефон. Да, ще бъде много яко. Аз нямам какво да показвам ти. Чай, да дадем вода. Не, ти ме предупреди. Нещо ново в София. Айде, дай! Какво беше? Две брунетки и една рижама. Тадари в момента е в тази туалетна тук. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Това е поздрав за Били в университета, когато учи международни отношения. В момента в Гадже, гигант с очила. О, да! Ей! Пускай за лоли вечери. Айде, това ти има пусна да го слушаме. Каним директора без. Има народни певци, вика Криси. Сега днес е понеделник, не знам коя дата. Последните учебни дни. Криси, колко добре изглежда. Благодаря и изглежда много. Няколко дни до рождения ми ден. И много се вълнувам. Още не съм го организирала, което е зле.
като става на 19. Криси е проспала първия час, май втория ще го проспи. Криси, липсваш ни, ако това го гледаш после. Ей, ще го гледаш, ще го кача. Ще го гледа. Здравейте, приятели! В момента сме пред последната седмица на училище. Питаха при Нидамов и да вържат тройка, защото иначе ще остана на поправка, но... А това сега за тебе ли или за Вили? Не, това е за Вили. Много лъка. Завършваме, това е ясно. Хората ги удари носталгията, искат последната. Ние искаме си ходим, да. Ще ми се занимаваме. А за матурите, кой ще готви? Кога ще готви? Аз седмица преди това ще почна. I promise. Give нас. Ани, ти... Не, мерси. И до нови срещи! Да, от 12-тика до някога пак. Така, взимаме кратко интервю. Поздрав от всеки един човек, който харесваме тук. Помахай на камерата. Към нас. Радвам се, че завършваме да ми е тъжно и носталгично за всичко. Камерата. Какво ще ни кажеш? Иди на нас! Де си? Добре. Кажеш ли на камерата? На камерата. Що за нас? На нас. Беше как Запознанството ти с нас ли? Слушай, ставаме тургайци. На 8 клас. На 8 клас ги понеже ние само училището, тя ги обърква, но ги не са това години, 5 години се губят, саботираме ги. Точно! И закъснява. Аз ти саботираш. Ай, Ради, помахай. Да, оставаме се. Айде ли, помахай на камерата. Айде ни отпред, докато четеме така. И за най-добрият випуск. Гайс, оцеляхме 5 години заедно. Това бяха много мъчителни години и не се тръбаха. Правим сега. Момента с Криси правим някакъв втори случай за последния. Чакай, да отидем до първата ни първа. Да, 310 беше. В първата ни стая някога, но няма хора. Хора, просто не знаете какво беше тук. Дървено. Дървена сцена и всичко беше дървено, беше по-политическо и социалистическо, а сега е силно социалистическо. Ако чувате нещо, това просто е цигански оркестър. Да. Бяха Слави и Яни и така прекарахме... Тук бяха Ивето и Йоан, които постоянно ги дразнихме. тук бяхме ние, Слави и Ивето, Слави и Яни. Тук кой беше? Не помня. Как беше стаята? Тук всичко беше дървено. Учител, къде съм стъпила в момента, имаше една дървена платформа. Тук я нямаше. Това са ни стипендиите, материална форма. И... Да. Сега отиваме на друга дестинация. Това са коридорите. Да. Часове по физика. С извинения, не, просто каквото и да е. Така, може Да. толкова ни мълчи. Това беше най-стресиращия ми час. Ева. Мъжа нещо по 10 и аз не можах. В смисъл можах, ама за цепих ми изложи пред целия клас. Мъчително. Дай да снимам. Стой. Наш паднах, by the way. О, да. Беше края на 9 клас. Спрямо 8 клас. Просто са страшен слей. Много набързо. Кой ще дойде? Няма това, сме тук. Не бе, не. Крие. Чакай да ме косата ми се. Ето това тук може да видите. Там е дирекцията. Където ни е изобщо. А от тук изобщо не сме минавали, като пише, че не трябва. Да, въобще не сме. Гости в това миниатюр чек ще направим, защото... Аз не мога да си видя лицето ето така, чантата, очите, всичко. Огледалото, гайс,
огледалото. Ето го, огледало. Огледалото. О, wait, може да си направим снимка, акшн? Кенефите, да. Добре ли си? Нищо. Айде, не дейте се влачи там, че ходя си боса в момента и се надявам да няма нищо по земята, защото... И сега ще си правим тиктоци и тук го спираме. И така, това бяха моите последни месеци мигове, прекарани в последната ми учебна година. От часове до изпитвания, фотосесии, изпращане и бал. Днес началото на новата учебна година за всички ученици и аз се връщам назад само с снимка и малко носталгия. Това беше едно незабравимо пътуване, което слага край на училищните ми дни, но отваря отново начало напред. Сега с вълнение и надежда очаквам 1 октомври и първите ми стъпки в университета. Мястото, къде ще започна да сбъдвам следващите си мечти.